Проблема не е дали инфлацията е 2,7 или 2,8. Проблема е, че ние не сме за там. Ние не сме готови, ние не сме конкурентоспособни. Ние ще трябва най-бедната страна да плащаме бъдещите дългови и дългови гаранции на Европейската централна банка. Самата Европейска централна банка е в загуба. Бундесбанка е в загуба. Половината централни банки, извинявайте, на Европа са в загуба. Престоят тежки времена за Европа. Преди малко говорихте. С малумната политика на Европейската комисия и външно-политическа и икономическа Европа се намира в нокдаун. Така че нас ни очакват много тежки времена. И проблема е, че нашите управници, без да питат българския народ, БНБ под политически натиск до момента отказа управителния съвет да приеме собствените си разработка. Експертите на БНБ, а в БНБ има чудесни експерти, те написаха, че това е висок риск, неприемливо е да влизаме в еврозоната. Те на собствените си експерти не се довериха, изпълниха поръчката на управляващите, не попитаха и българския народ управляващите и как беше израза? Вкарват България в еврозоната. Не. На този, който се е примъкнал с столчето на масата на богатите.